една... е доста вулгарна, човек. Тя какво ти каза? Какво каза? Ай, вика тук, като си мъж, вика нещо. Какво ще направи? Не, какво ще ми направиш? Да, какво трябва да ти направя? Тя ти викаше, ела ти да се разбереме тук, какво мъж на жена ли ще се биеш, не знам си какво. Ние сме били казали, че някой бил дебел. Мати, споко след 20 дена тук няма да има ни един дебел. Няма събиране на енергията. Никаква дисциплина няма, човек, няма въобще. В смисъл, ние се викаме, надъхвахме и сме, дали имали някаква вид провокация срещу тях, ама не е била да са с обидни думи. Колкото до Геновева, значи просто напълно ни се потвърждават теориите, че тази мацка наистина има някакви вътрешни проблеми и ги изразява чрез агресия към други хора, защото всъщност тя стартира абсолютно целия раздор по време на играта.